Поставяме не аз си добре, най-добрия влог, аз съм Жанката, най-добрия влогър. И преди да започна влог, само да ви кажа, че който иска да позорува течности, може да го направи чрез първия линк долу в описанието, така супер много помага на мен, ама и на канала. И да, излизам, че ари се оспа и трябва да ходя сега от Виница до кафето, предположение, че той живее на 5 минути от кафето с троценетка. 10-15 пеша. Тивам, че трябва да се вижда с HACCP системата, да оправим неща, даже ми звъня алармата, че трябва да тръгвам. И да, сега ще влезам направо, като съм в кафето, ще трябва да оправим някакви неща. Почистили сме вчера, хен да ви покажа какво е станало. Опа, манят се сурка, че цял ден не съм снимал, човече си оправя косата, знам, че вече с вечеря. Обаче ходих до митница, до общината, си има места, на които не ми дават да снимам дори себе си и не успях да водя влога, който исках. Но сега пък ще ходя със свободен билет, няма го знаеш да ходя, ама по нещо е живота. Бързо се променят работите, ще ходя на матча за волейбол България и Испания. В принцип испанците не са много добри и би трябвало да ги убием, ама. Ще ходим с Веско, с един негов авер, с Виксана и аз. Цяло ще е интересно, аз се паля на такива матча. Пък е яко, че България е домакин на европейското като цяло. Той е съ домакин, защото като цяло финала и полуфинала ще играе в Италия, много ясно. Аз се играе така. Взам в магазина, взема нещо за пиене, тъй че сега ще влезе на... Маняци, има бая хора и подкрепят българите. Много яко. Право не мога повярвам. Волейбол. Ти си кава опашка. А, това е на Lidl схемата, да вземеш промокод. За ябълка, аз за ябълка ще стиля веднага. Ама с крак, моля. Подарък изненада, аз ще играя за подарък изненада. Ние ли трябва да питаме или ти ще ни кажат каква е схемата? Май трябва да там момичета. Е, това не са ли там ти е облечен в Lidl? Извинайте, как може да играем? А, с крак ли? С топката. Какво трябва да направя, да я вкарам? Така. Как искам? Хайде, бати, покажи им кой си. Ама тя ли не е много пред? Шрикса е много точен по принцип. Ма тя... Ябълка! Той затова игра човека. Бъй, много добри, брат. Някой няма ли да се продава? Аз неща за това. Много силно трябва метна май. Може да принципно един опит имаме, нали? Един опит ли имаме? Е, благодаря. А ти изненада ли, бе? Аз казах, че Виксан е много точен. Аз го познавам просто. Easy money, baby. 500 лева, благодаря. Без синкита, брати. Пак много добре. Пак добре е хоза, без пари, благодаря. Как я вкарах от първия път, аз съм. Аз знам, че ти винаги в путпа, бе. Какво си потресен, че повиш път си мега точен, брат, аз. Е, дай ма пред хора, мора, такова спека. И направо като няма нищо, бамаме ти. Абе, какво са правиш, напрежение, че всеки ден си пред 1000 човека. Е, това не означава, че няма. Бъде си интервюто на Дима, където вика, брат, вика, толкова път се качвам на сцена, отколко години се качвам и пие, ела, такова хора, мора, отпреди, пред мен всеки път съм и тъй като съм. Аз не им вярвам на тия хора. Те, брат. Не, аз на те ли? О, винаги от... Со пари две песни са къв стабилизирам, калибрирам се и... Пък не ти ли че изобщо, ма той на Димака не му лича, аз на него... Мисля, оправяйте го такова и визи да изглежда, поне аз. Ставиш такъв да изглежда. На мен ми е притеснено пък, дали нещо няма стане, ама то на мен ми е притеснено да не стане някой фал повече, отколко да... Дали то хора винаги ще има. Бъй, сега представяш схемата на Lidl. Печелиш такова, виждаш на хора и ти кажа, ти може ли с него добро си. Да. О, шит. Няма, представяш ли да си взема водата на някакъв работи. Пълно там на това. Да. Да, да, да. Ти си. Топки там, печелиш топка. Ако кажеш, но там, но там не са такива големи отвора. И купата е там, ако искате да се снимете. А Левче, в който има ли нещо да се влезе? И купата е там, после мой минимум. Аре, бъде. Аре, човека чалендж. Бъй, какви обръч, те не са по-малки. Ама не изглежда много хард. Това е за хандбал. Май със сервис трябва, виж. Да, виж как трябва. А, тук е по-хард филма. Това ще е много трудно, Виксан. Ама нищо не обичаме челенджа. Но обичам скера. Добре, добре. Добре, не се успокоя. Аз не мога да го спокоя. Айде, давай! Да, да, са пробай. Ти си, давай. Давай, давай. Си. Откъде си? Откъде си? Как удари късмета си? Добре си е. Много голяма Виксана. Как искам? Как искам? Как искам? Как искам? Как искам? Я изчупани.
Уоу! Аз нямам пробвам, брат. Печеля. Награди. Сега ще видим колко печелиш. Ето я, печелих. Ти ми взика смета, не е честно. Еее, гледай какво става сега. Тя матката ми взе топката, човек. Поп-сокет. Поп-сокет. Е, пак е. Как я вкара от първия път? Изгрех топка. Как е добре? Това е изглежда интересно звъни. Ало? Благодаря, ало. Идваме. Айде. И да учеме бързо. Не, просто фърли. Ало. Айде, давай, че си мое. Вие нали предния път вкарате? Да. Видя ли познаха на пас? Е, сега след мача. С купата снимахме ли са не? Карай. Аз мислех, че е някакъв голям сокет, то това малко. Ако спечели, имаме проблем с машината. Може да подготвя джакпота. Някаква опция ли? Чека, има опис машинките. А какви са наградите, които можем да спечели? Стъпка, поп сокет. А това какво е попс? Е, това мъничко. Аха, разбрах ясно. Да. А мога ли спиша грим, примерно, къде ме гримират? Или? Може просто да учим. А, безплатно. Деско, звъни пак. Айде, хой май, хой май. Чайте за джакпот една секунда. Топка ще спечели, момчета, знае. Аз се спечелих, маската ми е зебе, брат. Пред очите ми. Няма срама. Ти спечели попс. Това е какво? Това е телефонът трябва, бе. И аз се чудих, мами да си на телефон, да. Аз сега, че е някакъв голям и наистина да скачеш на него, то как изгледаш от това. Айде, куда очни, май да ходим, че добре, начали. Добре, айде. Сега спечеля топка меса. Да, я знам, брат. То това е схемата, това е схемата. Ей, стана. Ето топката. Сега пак я ще цъкне, гледай. Да, бе. Ало, няма. Това не е наградата. Да, не. Ало. Топка. Подкрепи отбора, брат. Мерси, ева, брат. Аз и как ще печелим топ. Имам си, брат. Не зна. Ева, айде лека. Да потичаме май, че Веско начака и отпреди. Ама ева, браво. Е, маняц. Като испанците имат сервиси направо, ги убиваме. Аре! Дай му, бате. Можеш! Ало! Точно за България! Вена е нови резултата, маняци, за Испания. В момента имаме шанс да ги обърнем. 17 на 14. Сега ни точно ние ги вземаме. Да видим какво ще стане. Като цяло аз съм снимал волейболен матч. Единия Братоев, даже ако съм го интервюирал. Ау! Много тъпо. А верче иде. Монката е бесен. Малко се е досен, да. Вече какво става, като Испания бият. Момче! Ау! Монката спорт е фен. Ай, ще си ходим маня. Искам по принципа, ма. Айде! Кали глас, цялата зала. Сърце, душа! Сигурно! Сърце, душа! За България! Сърце, душа! За България! Право, не искам да снимам вече. Маняцика цяло, или Испания вкарват последна точка и стръгваме, или играем още един сет и ги убиваме. Аз така ги виждам нещата. Защото там горе пише сет. Не знам. Може и аз да бъркам, когато
мисля, че обаче едното е три са геймовете, а пък цялото комплексното е сетъп. Чу толкова много спортове, брат, нормално. Да, пък ваше ви не умее. Започи сърце и се сдушава. Пърце е просто две гръща лъвове. Тещо на туша от подкрепа. А не сягайте са маняци. Ако ви знаете, още ви наши за молите в чета на България. Доста не най-си, не най-си годишна възраст. Добър мач биш? Да. Взехме един гейм. Пак е нещо. Макар че Испания още трябваше да ги отрепям принцип, аз те и си мислях. Аз спрях след волейбол, мисля, че са добри. И аз знае, аз преди като, докато го следях, бяха много добри. Ама явно младеж. Е, много хубав беше мача. Аз се скефи, че взехме поне един гейм, ако не нещо. Да. Като цяло ни бяха на мач, толкова много публиката е, че беше яко. Да, залата беше на 90% пълна май. Да, да. Даже е звездко, като искам да си купя билет, нямаш. Имаме домашна работа. Чай да видим, да видим само, да ги видим. Да си плафим 5 минути с тях и да си ходим. Аз съм доволен като цяло, имаше жил преди маняк много ударен, много викаше направо, посочи ги на испански, после пък българ само ги подкрепеше. Много добре беше. Ай, сега ще влезнеш, тук се разбираме какво ще правим. Опа, е маняц, това беше всичко от влога, аз се прибрах, скъпах се, оправих се. Благодаря за канала, ще ти по едно харесване и до следващия влог.